И отново само в магазини 2B. Най-доброто за теб. Новият Samsung X640. Стилен дизайн, дисплей с 65 000 цвята. VGA камера, функция виж кой се обажда. MMS, памет за 1000 номера, функция кристален звук. Единствено в 2B за 9 месеца по 34 лева на месец. При това с 60 безплатни минути за 6 месеца. С абонаментните програми Global 10, Global 30 или Global 60. Samsung X640. Впечатляващо предложение за теб от 2B. Оторизиран дилър за продуктите и услугите на Global. 2B. Да бъдеш мобилен.